всички, аз съм Бриана Обеги и това е моят първи клип, в който играем Team Fortress 2, в който ще направя поредица Spy, в който ще направя поредица и в момента играем в един много хубав сървър, в който обикновено играем с любое. Искате да му гледате клиповете, линк ще има на името му долу в описанието. И добре, продължаваме с играта. Тук, ако не знаете, за хората, които не знаят коя е тази игра, първо, за да играеш мултиплеер, трябва да се вземеш, тя е безплатна от Steam. За да играеш мултиплеер, трябва да се вземеш от Steam. Да знаете, че V, а не едно, която струва пари. И не сме я купили. Безплатна е, както казах. И самата игра се разправя за два отбора червени срещу сини, които се разправят нещо подобно на CS, ама с по-хубави оръжия, по-хубава графика и има много базик. Има доста голям базик тази игра. Тъй, че това е за самата история за играта. Тук сега трябва да се гърбим. Има различни мапове. Вие сега разберете, като съм в начално клипче. Само някакъв нов файт, ама ако вземете. Това нещо не ви е нормалният пистолет, който има. Това ви е пистолета. Да скал, това ви е бухалката. Това нещо не ви е обикновеният пистолет, а е... Чакайте да се отворя инвентара. Обикновеният ви пистолет, това е моя. Обикновеният ви пистолет е... Ето... Ето скаут. Пушка, ето и нещо. Е това. Иначе аз просто съм включил този айтем. Ако има. За по-късно трън сложим един звънец. Колко трън е това? Ще замови. Окей, не. Тук сега... Аз ще направя правилно един друг клип, пак на Team Fortress, но един пусна музика и моя канал хванат за авторски. Аз съм запознат с YouTube, не съм пълен нуб с снимането. Ако искате да знаете. Тук трябва да вземем тази база, там още една база, там още една. Сега трябва да ги превземем. Точно ме превзех и те. Това със снайпера ма гръмна. Това и аз станат със снайпер. Не, честно. Не. Честно. Какво са прави? Окей, извинявайте. Окей, да продължаваме. То скаут ме дразни. То скаут ме.
гледате на моя клип Steam, как се казвам. Първо ми пишете в коментарите, ми пратете покана как се казва в Steam и ще ви приема като приятел. Току-що имате Steam, поне един приятел да имате. Нали? Те един приятел да имате. Той е ютубър. И през този време можем да участвате в един от моите клипове, да говорим по Steam. Участвате в моите клипове. Да, канали. Ами, да. Това беше, което ще бъде в описанието. Но вече ще правя малко по-дълги клипове. Моите клипове няма са малко 10-15 минути. Са нормални от 10 минути. Пионерът са за Любо е. Той е мой приятел. Сигурно познават, аз съм приятел от него от клипове. Аз сега почнах и аз снимам. Че с пистолет съм много добър. Так. Добре, сега имаме само 10 кила и 45 умиране. Като повечето. Вау, то... С пистолет явно съм бил да каза. Каза с пистолет просто... Пап. Знаеш как бях на малък кръв. Пистолет ми е любимото оръжие. Це по-хубаво. А и също като играете, ще ви подарявам горелка. Горелка ще ви подаря, зависи базука или... Знаеш как да убия този доктор? Нямаш как, за жалост. Но все пак, както да съм чакпад добър, 13 кила съм. Защото той пък има 2, тъй че умира път. Същия меч. Ох, то ми ударя за главата. Аз съм същото. Чай. Там ската. Не съм знал. С пистолетчето си так. Ще съм добър с пистолетчето. Пистолетчето го беше по-бързочко. Когато се вчера няма да пробва. Нет, оставь. Влад, хедшот. Тут някакъв взяк снайпер.
Това пак е надолу направиха хедшот. Нашия. Аз се изсвя с моето пистолет и разстрелям. Примерно ако се играли това Сантро 3, както едната ги разстрелва. Те ги държат. Жената, има една жена там, си го удръж, тоя. И тая започва да го разстрелва като за световно. И го надупчи целия. Тъй, че... Пат. Сега трябва да се пазим. Някъде тук или тук. Ще дойде. Не. Ай! То с неговия чук. То с някакъв мега развит. То сигурно играе той по цял ден на компютъра. Играе само на Team Fortress. Пат. Бам. О, въздух. Малко, че главата малко ми се подаваш. Подобно. Окей, няма това да бъде сложи за клипа, но все пак абонирайте се. Това е... Вау! Това са някакви про. Я колко кила? 47 кила! Аз имам само 15 кила, то 47. Това са някакви про пълно. Оп! Разстреляхме тази стена. Както вижте са правя най-голямото про. Въпреки че му убега веднага. Как само тан. Как знаеш, бим го с бухалката и пусна край. Това стана. Както ще съм про на тази игра. Направо съм мега зле. Но все пак. Опа! И то сега удар с снайпера. Гътна. Дам както може да се въздуха. И пистолет ако взема просто за това. Опа! Ко стана, бе? С пистолет не те ли е срам? Те убият с пистолет. Не го ли е срам той?
Не те ли е срам малко да те убият с пистолет, че скаутче? О, във въздуха, ама той има абсолютно същото оръжие като моето. Как ли стои? Нека също това влезе даже. Опа! Умря ли? Скаут! Гаден! Окей, мисля това да е за клипа, пичове! Не, всъщност не, още 5 минути, още 2 кила като направя. И още един кил. И това е за край на епизода. То са търимо. Това кила. Това на цена. Ох! Този го взе. Окей, още един кил, понеже гледай той. Супер пистолетчето. Ничего. В момента се целим. Да вземем бази. Тук се правиш кефа на момчето. Сега сигурно разбрах кефа. Окей, добре, това беше от клипа. Благодаря ви за гледането и довиждане.